Една бална зала с красиви и стилни дами. Веднага се пренасяме в света на бизнеса. Всички гости, уважили това събитие, са успешни в своята дейност. Огледайте се внимателно и със сигурност ще припознаете много от тях. Ръководени от бизнес нюх, те се умяват да постигнат целите си. По време на гала вечерта бяха раздадени статуетки в 8 категории. Всички присъстващи се включиха и в благотворителна томбола с много подаръци, като средствата отиват за кампанията I'm Beautiful и за оперативното лечение на Ани Цануикова. Организатор на събитието е Меги Савова, а сред гостите видяхме доста интересни личности и нашата камера веднага ги увековечи. Ето ги отличниците в надпреварата за Мисис Дама 2014. В категория най-добър спа център наградата получи Димитрина Помакова. Най-успешен менеджер е Кетевен Комблианидзе. За красота и здраве призът получи Ива Владимирова Василева, а за най-успешен бизнес европейски програми Калина Широкова. Статуетка за популяризиране на българския туризъм получи Таня Милушева. Журналистката Деси Стоянова също грабна награда. Мариана Маринова получи своя приз «Мисис» за благотворителност. Тази награда се дава за кампаниите I'm Beautiful и Кралици срещу насилието. За втора поредна година бе връчена и наградата Mr. of the Year за мъжете, които подкрепят своята половинка да се развива в професионален и личен план. Втория носител е Костадин Петков, съпруг на Анелия Петкова, официален дизайнер на конкурса Мисис България. Всяка една награда, която съм получавала, за мен е голяма отговорност. Защото статуетката нищо не прави. Поставяйки на секцията, в офиса, тя нищо не прави, ако не носи след себе си отговорността и допълнително и много труд. Добре, но да печелиш награди, това е един вид признание, че си свършила добре своята работа. Голямо признание наистина. Благодаря още един път на организаторите за високата оценка, защото това е наистина оценено, видяно за самата номинация. Аз до този момент не знаех за номинацията, но не знаех, че ще получа статуетката и винаги казвам, даже и днес на профила си във Фейсбук, бях написала, че Джулия Робъртс много пъти е отличавана, но не винаги взима статуетката, нали? Какво е да бъдеш бизнес дама? Много труд. Много труд. Къртовски труд, 48 часа в денонощието работа, не 24. Лишение, особено за детето ми, тежи страшно много, че аз съм с мъничко бебе и много ме тежи, че има дни, в които то очаква да съм при него, а аз трябва да управлявам бизнеса си. Но пък удовлетворение. Когато мога да помогна да изчистя едно лице и да помогна на едно акне, да има перфектна кожа, когато правя добрини, смятам, че няма нищо по-добро от това. Усмивката на клиентите ли те радва най-много? Доволните клиенти, да, разбира се. На сцената ти благодари на своята половинка. Тук награждават успелите дами, но важна ли е подкрепата за теб и на човекът, който седи всеки ден до теб? Разбира се, на 100%. Той е винаги до мен. Винаги казвам, дори в моята лудост, подкрепяме в 100% и му благодаря още един път, че е до мен във всяко едно начинание. Тук е момента да благодаря и на моя баща, който също ме подкрепи и всъщност той реализира моята мечта аз да имам дневен спа център в България.